Псалом 14, от 1 до 3 стих. Безумният казва в сърцето си: няма Бог. Има ли хора, които днес продължават да говорят така? Кой го казва това? Този, който е създал ума, този, който е конструирал мозъка. Какво е неговата констатация? Когато едно творение, негово творение, каже няма Бог, каква е констатацията на самия Бог за този ум? Че той не работи, не мисли правилно. Как е възможно теб да ти има да съществува всичко това? Невероятна хармония ред. Някой го е създал и го поддържа непрекъснато, за да можем да се радваме на живота. И когато този ум стигне до там да каже няма Бог, самият Бог, този, който е конструирал мозъка, казва: безумен.